Здравейте, след като Lenovo официално дебютира на българския пазар, моделите им започнаха един по един да посещават студиото на SmartphoneBG. Днес във видеото ни ще ви покажем Lenovo S580, който е 5-инчов смартфон с двусимова поддръжка и определено има с какво да се похвали. Това интересен модел, чийто корпус е пластмасов, но пък изглежда и се усеща солиден, много лек и тънък. Успява някак симпатично да пасне в блънта и понякога е лесно да се обърка с 4,7-инчов вариант. Чертите му са сдържани и определено не може да се каже, че дизайнът е категорично отличаващ се, но той има своя специфичен чар и още първият контакт с смартфона ще ви впечатли. Теглото е в рамките на 130 грама, дебелината ще ви изненада приятно. Ще ви изненада и задната част на корпуса, която е фино и симпатично гравирана. Всъщност, всичко в този смартфон изглежда някак необяснимо симпатично. Определено си струва човек да го усети в ръка, за да разбере, че и наглед непретенциозните смартфони имат какво да предложат. Екранът е със сравнително висока, но пък налагаща се като обичайен стандарт резолюция от 720 по 1280 пиксела. Разбира се, имаме IPS матрица, като при всеки уважаващ себе си нов смартфон, пък бил той и в по-нисък ценови клас. Красотата на пикселите е повече от удачна в този случай и със сигурност ще ви предостави приятна за окото картина. Тук трябва да отбележа, че на моменти дисплеят не реагираше на докосванията ми по най-бързия начин, което обаче не бих категорично счел като недостатък. Тестваният от мен модел представлява предпроизводствена единица и съм склонен да мисля, че това ще бъде отстранено в финалните модели на пазара. Поради тази причина ми се струва някак несправедливо да обвиня S580 в нещо подобно. Все пак цялостният ми опит с смартфона е повече от удачен и едва ли това може да развали впечатлението ми. Захранване от 4-ядрената Qualcomm Cry 400 платформа заедно с видео Adreno 305. Не най-мощната конфигурация на пазара, но достатъчно производителна, за да бъде поставена в средните класове, както по мощност, така и спрямо цената си. 1 гигабайт оперативната памет, което също е в рамките на стандарта за класа. 2 слота за стандартни SIM карти, а редом с тях пък ще намерите и четец на карти памет. Приятно впечатление ми направи факта, че батерията предлага една идея по-голям заряд от сходните в ценовия диапазон модели – 2150 мАч при обичайни около 2000. С това комбинираната Wi-Fi употреба и мобилен интернет би трябвало да ви осигури 2 дни адекватна работа. Разбира се, това зависи от актуалното потребление и обичайните ви дейности. Подробни тестове на модела и неговите хардуерни възможности ще намерите на News SmartphoneBG. Характерен белег за смартфоните на Lenovo е липсата на подменю с приложения в операционната система, както и модифицирания интерфейс. И ако успях да стана голям привърженик на скъпите модели на компанията с техния елегантен и изчистен Android прочит, то тук съм раздвоен. От една страна всичко на екрана изглежда симпатично и сдържано, но от друга отстъпа на онова, което ще намерите в Lenovo Z2 Vibe Pro, да кажем. Това обаче може да се дължи и на личните ми предпочитания, така че е по-добре сами да се ориентирате в тази ситуация. Двете камери с съответно 2 и 8 мегапиксела имат сносно качество, макар да не се отличават от конкурентните модели на пазара особено много. Към задната камера ще намерим и LED светкавица. Операционната система е Android в неговата 4.3 Jelly Bean версия. За финал, не мога да не похваля отново дизайна на Lenovo S580. Това е един от основните козове на компанията с този модел, поне според мен. Той има някак прибрано, но същевременно много изискано звучение и усещане в лънта. Присъствието му около вас ще бъде изненадващо симпатично и моят личен съвет е да не го подминавате, поне като възможна опция за вашия нов смартфон. Имам някои забележки към него, но е ясно, че в средния ценови клас идеален смартфон едва ли ще можем да намерим. Абонирайте се за YouTube и VBOX 7 каналите ни, за да следите изкъсо всичките ни нови клипове. Чао и до скоро!